Ехо! Здравейте! Включвам се от моята кухня. Так му щях да си правя един обяд и да ви се включа на лайв, за да ви кажа кои са много честите грешки при отслабване, къде се крие ключа към истинското трайно отслабване, ключа към постоянството. Обаче в този момент се усетих, че в крайна сметка аз мога и направо да ви покажа това, което ще си приготвя. Разбира се, изобщо не съм подготвена, защото го реших, аз така ги решавам нещата в последната секунда, но реших просто да видя дали може това, което ще хапна, да ви го покажа как набързо става. Имам филе от сьомгова пастърва, имам броколи, в случая замразени, защото не бяха хубави пресните. Имам едни картофки сварени от вчера в хладилника и ще ви покажа как набързо да направите вашият обяд. Така, за целта ми трябва да си отмеря сьомгова пастърва, това е дъгова пастърва, т.е. и ще си отмеря около 140 грама. За 4 блока ще я правя това ядене, ще го правя за 4 блока. И ето ми го кантарчето. Вчера получихме въпрос как се работи с кантарче. Просто отворете интернет и вижте, за тези, които не разбират. Няма нищо сложно, занулявате и толкова. Да, получаваме най-различни въпроси. Искам да ви кажа, че много често съм забелязала, че хората... Един от проблемите, които имат е с постоянството и с това, че не подхранват новите навици и новото мислене. Когато стартират и започнат да правят нещо, те съвсем набързо пробват и това не работи за мен. Примерно седмица-две и се отказват. Сега да видим колко грама е това. Така, трябва ми още. Това е 100 грама точно. Чакайте да видим една по-големичка, дали няма да е точно. Добре, като махна кожата, ще стане идеална. Овкусявам си рибката. Ето ми е рибката. Овкусявам си, аз ползвам една подправка. Само секунда да видим. Ето тази подправка ползвам за риба. Не правя реклами, направо ме мръзна да повтарям едно и също, че не правя платени реклами. Не съм правила до сега абсолютно нищо платена реклама в живота си. Само когато от нещо съм доволна. И много обичам тази подправка. Фиш, тук е нещо, Grill House. Много ми харесва. За рибка слагам си лимонче и я слагам в фраера. Не знам колко от вас имат... Здравейте, пишете откъде гледате. Не знам колко от вас имат airfryer, но аз искам да ви кажа, че този уред, особено и когато се правя нещо само за мен, направо ми е чудесен. Ето, лимонче слагам. Привет, привет. Откъде гледате, откъде се включвате. И малко солчица. И слагам рибката в airfryer да се пече. Ще я разделя на две. Много тънка рибка. Ето, винаги си постилам хартия за печене вътре. Разделям на две. Така, срязвам. И слагам, докато си говорим с вас, да видите, че не е толкова сложно да се храни човек по зоната, дори да тегли. Бургас, Добрич, Лондон. Айде. Слагам да се пече. На 15 минутки за сега, пък може и по-малко. Ще изключа после. Прибирам си другата рибка, ще я вкусим за цялото семейство за вечера. Бургас, Велико Търново, Казанлък. Да, привет, привет. Така, броколите, както ви казах, в случая са пакетирани. Но аз смятам, че замразените броколи са си също много полезни. Едва ли се губят толкова ценни вещества. Това, което правя е да отмеря, трябваме една чиника, да си измеря 230 грама. Весела Коледа, аз вече ви пожелах. Дъблин. И тук, не знам дали виждате, понеже са ми доста замразени броколите, ще сложа към 250 грама.
В принцип трябва да сложа 230. Ето. Така. Ето ги броколите ми за един блок, които ги слагам в малка такава шоличка с вряла вода от каната. И така, готово. Имам си подготовка за моя обяд. В същото време имам едни картофки от вчера. Ще си отмеря и от тях сварени. Ще си отмеря и от тях за 3 блока, защото имаме 4 блока протеин от рибата, имаме 3 блока протеин от картофите и 3 блока въглехидрат от картофите и 1 блок въглехидрат от броколите. За мазнина ще сложа накрая броколите, аз си ги овкусявам с зехтин и лимонче, без да броим. Тоест, зехтина го броим, лимончето не го броим. И сега за целта ми трябва 3 по 60 е 180 грама картофи. Не знам тези колко са, дано да ми стигнат. Вземам една чиника и измервам картофите. Ето. Не е чак такава философия това тегляне, особено като знаеш колко по-здрав ще ставаш, как наистина буквално сваляме супер лесно килограми, чистим излишни мазнини и то по възможно най-здравословния начин. Търсим 3 по 6 казахме, 180, така. Оп. Ето ги. Станаха. Това са картофките, които като е почти готова рибата, ще сложа при рибката да се позапекат малко, защото са студени от хладилника. Казах, картофите съм ги направила от предния ден. С подправки и малко масълце. Съм мокри. И така, докато чакам да ми стане обяда, ако искате може да ми задавате въпроси, но най-основното, заради което се включвам, е, че виждам как стандартно хората правят едни и същи грешки. Когато започнат да отслабват и започват автоматично мозъкът им, тъй като това е едно колективно мислене, и автоматично мисленето започва да е в режим на забрани и в режим на лишения. Колкото повече ние започваме да се опитваме да забравим за някоя храна или да се опитваме да блокираме мисълта за нея или да се лишим от нея, толкова повече ни се хапва. И започваме. Сега, аз ако отслабна, аз трябва да махна чашката винце вечер. Това не е вярно. Аз ако отслабна, трябва тотално никога повече да не опитам сладко. Това не е вярно. Защото сладкия вкус е също като соления, киселия, горчивия. То е необходим на нашето тяло. Така че сладкото не е лошо, не е страшно. Лошото и страшното е когато ядем с прекалена захар. А винаги може да си измислим вариант, в който да приемаме сладкия вкус на храната, но просто да е по друга форма, по-здравословна. Рибата в случая е 140 грама, защото аз правя за 4 блока и защото най-вероятно няма да изям цялата кожа, защото не обичам чак толкова много кожата, хапвам малко кожа и за това ми е 140 грама. Така, тук съм сложила броколите и всичко ври. Така. Закуската, като не сме гладни сутрин, по-късно огладняваме, какво би ни посъветвала Анита Баева. По принцип е добре, вече според новите правила на Бари Серас, човек може да се храни и 3 пъти на ден, което още повече улеснява всички хора, които искат да спазват за дълго време зоната. Защото не е толкова страшно да си направиш една добра организация и да имаш 3 хранения за деня, които да са балансирани. Като едно от храненията, както видяхте, става буквално за 10 на минутки. Друго може да бъде примерно скир, плод и някакви ядки.
а защо и да не го направя след мъничко? Сега ще ви покажа. Тоест, 3 хранения по повече блокове ще ви е супер. А за тези, които не искат да закусват, не е най-добрия вариант, защото самия Бари Серс е казал, създателят на зоната, че до час след събуждане е добре да възстановим баланса на кръвната захар, защото ако не сме яли много часове, тя прекалено много пада и тялото започва едно самоизяждане. Но ако вие сте примерно 2 часа след събуждане, пак е окей според мен, няма да има такава драма. Въпросът е вие как го чувствате. Също така, друга грешка, които хората правят е, освен че се забраняват и влизат в режим на лишения, на крайности и на някакси такива абсолютно влизат в режим на отбрана, т.е. как да забравя на отхвърляне на полезната храна, на вредната храна. Освен това и много хора повтарят абсолютно едни и същи сюжети с това, че започват, да кажем, някакво хранене и след 2 седмици или 1 седмица нещо са сбъркали. Да кажем, били са на рожден ден, или са си позволили един бомбон, или някой ги е почерпил нещичко. И от момента на сбъркването сякаш влизат в един режим на вина, самообвинения. Обърках, трябва да започна пак на чисто, трябва да изчакам 1 месец да мине и пак трябва да започна от начало. И някакси ето тук хората бъркат и ето тук хората грешат и започват да се толкова много да се обвиняват, толкова много да се ядосват на самите себе си и се отказват. Защото кой обича, нека да сме честни, никой не обича да се чувства виновен, никой не обича да се чувства несправил се, всеки си иска да е справящ се, да не се е провалил, да му е такова чувството на удовлетворение от него самия, но това няма как да стане, защото когато, ако искаме истинска трайна промяна, това е част от пътя. Тоест грешката трябва да се научим да я виждаме по нормален начин. Че когато сбъркаме, ти не си лошия, ти не си този, който ще те обиждат и който ще те наказват за нея, а това е част от пътя. Затова и смятам, че някакси от нашите предизвикателства много хора успяват да излязат променени, отслабнали, с много по-осъзнато мислене към самите себе си. Такова предизвикателство за 21 дни имаме. На 8 януари стартираме, като дни преди това ще ви бъде обяснено, ще имате видеа, с които да се обучите на зоната и стотици хиляди хора вече са преминали за тези 5 години наши предизвикателства. И толкова много хора са се почувствали много по-добре. Най-важното на зоната е, че ти първо оздравяваш. Тоест, това, което се случва е, че се работи на клетъчно ниво и ние буквално препрограмираме нашето тяло. Буквално оздравяваме и всички протичащи възпаления в тялото ни, те се започват да се изчистват, започват да има един оздравителен имунен отговор на тялото. Защото ние цял живот си имаме възпалителни процеси, без значение, нали, дори здравия човек си има протичащи възпалителни процеси, като отсреща веднага има оздравителни процеси. Като всяко едно нещо, лошото, доброто. Едните хормони са добри, другите хормони са лоши. И то трябва да има баланс между тях, а не да има само добри, а не да няма изцяло тотално да липсва възпаление. Възпалението е част от нашето здраве, но когато се включи възпалението, се включва и оздравителен процес, проблема е, че при повечето хора наистина буквално отслабва оздравителния процес с годините. Забавя се метаболизма, от начина ни на живот, от това, че сме непрекъснато извън ритъма на земята, извън ритъма на природата, защото първо стоим в затворени стаи, нямаме достатъчно движение, нямаме достатъчно чист въздух, светлина. Първо, чисто природно, нали, сме излезли от правия път. Отделно от това, ние започваме да ядем непрекъснато преработени храни, полуфабрикати, бързи пици, бързи спагети, всичко е
взимаш круасан за по-лесно, взимаш това, но откъде да дойдат тези витамини? Откъде да дойдат тези макроелементи, които ни изграждат тялото, основите, протеин, въглехидрат и мазнина. 90% от храната, която ядем отвън, е въглехидратна или прекалено мазна. Липсва качествения протеин. Ако пък има протеин, то са някакви мазни наденици, някакви мазни шунки, имитации на месо, изобщо не се знае дали има месо в тях. Така че само вие сте способни да излекувате тялото си и наистина да направите чудеса с него. Виждала съм неведнъж как за 21 дни хората се преобразяват. Не случайно имаме наистина едни от най-големите групи в България, изобщо свързани с храни, и с храна, и с отслабване, и с оздравяване, защото едно е да спазваш някаква диета, да махнеш въглехидратите, да махнеш сладкото, да махнеш брашното, да махнеш захарта и така нататък. Но съвсем друго е да има, защото хората се бъркат, вече информацията е толкова много. Веган ли да стана, да спра всички животински продукти, защото били вредни. Да махна ли всички плодове, защото и в тях имало захар, освен да махна захарта и плодовете ли да махна. Ядките също били много калорични, да ги ям ли, да не ги ли ям. И хората живеят в едно такова огромно лутане, денонощно, буквално мислят какво да е хората с наднормени килограми, разбира се, не всички. Нали, мислят постоянно сякаш какво могат да променят, какво да изключат от менюто си. И толкова е силна тази програма на непрекъснато мисъл какво още да спра, какво още да изключа. Добре, изключих и млечните, добре, изключих и глутена, добре, изключих и да спрали яйцата, да спрали и хляба и така нататък. Ние трябва да се научим да включим друг режим. Как да се храня с храна, която обаче е балансирана. Храна, която обаче ми носи и удовлетворение. Защото знаете ли, че една храна, за да се разгражда в тялото ни, тя трябва и да ни е вкусна. Ние забравяме изобщо за... Вие представете си, ако по цял ден правите неща, които не обичате. По цял ден правите неща, които не обичате. Естествено, че настроението ще ви е скапано. Или някой ви задължава да го правите. Ами абсолютно същото е и с храната. Ако по цял ден ядете храна, която буквално някой ви кара да я все едно на сила, нали, ти не обичаш броколи, ти не обичаш пилешко, ти не обичаш салати, ти не обичаш там какво, не мога, бобови и така нататък, но някой те кара на сила. Тоест никой не може да те накара на сила, ами ти си се самонавил там, че ще ядеш тази храна ограничено. Естествено, че няма да има много добър резултат дългосрочно, може да е краткосрочно, но дългосрочно няма да има такъв добър резултат. Защото ако искате да направите зоната, начин на хранене, изобщо баланса в храната да бъде за постоянно, а не за да е поредния ви провален опит за седмица, две или месец, то на вас трябва храната първо да ви е достатъчна. Защото ако храната не ви е достатъчна, как може да... вие ще сте непрекъснато гладни. Как може да изпитвате такова удовлетворение, че да си представите, че това ще бъде за цял живот? Тоест, хората им е трудно, защото те започват да си мислят, да тегля храната си цял живот, да използвам това кантарче, абсурд. Това не е за мен, аз съм си заед човек. Няма нужда да го използвате постоянно, ще го използвате в началото. Много е важно в началото да се използва. Тоест, докато видите резултат, докато схванете пропорциите, докато разберете... Ето ми е рибката. Има си винаги коричка. Обожавам в ерфрайера рибка. Някой ме пита каква марка е. Всички ерфрайери са си готини. По мое мнение, аз съм си купувала. Два са ми подарявали и два съм си купувала. Не защото са ми се разваляли, а защото подарявам на някой. Един път на майка ми, един път на Войчове, един път на една приятелка, един път на друга приятелка. 4 пъти съм подарявала фрайери буквално. Защото това е много готино, нали, такова... уредче, което може и за малко, и за много хора да действа.
Така, изкарвам си рибката да изпива. През това време вкарвам картофките в фрайера, за да ми се стоплят и те. Ето, картофките. Да ми се стоплят и те и да си получат и те лека коричка. Тук броколите, да не съм ги забравила. Защото, да, малко повече пометнаха. Защото искам да ви кажа, че е важно зеленчуците да не преминават така по-висока термична обработка на много градуси, защото измират доста от витамините и минералите вътре в тях. Затова и сега ще сложа малко студена вода, за да спре процеса на варене. И ето ми ги, броколките са готови. Тук като си говорим, моя обяд е готов почти. Правя на 5 минутки. Ето рибката беше готова за 15 минутки в фрайера. И сега ще започна да ви отговарям на въпросите. Само да се довърша. Много често вижте, имаме някакъв проблем, без значение какъв е. Да забравим, дори да не е за храната, за някакъв друг проблем. И много често ние намираме отговора някъде, докато го търсим, още в началото. Обаче сякаш не правим достатъчно, за да проверим дали наистина това нещо работи за нас. Примерно пробваме го за 2-3-5 дена. Или купуваме се някаква добавка за 2-3-5 дена. Или започваме някакво упражнение да правим, ако ни боли гърба или кръста или нещо, 2-3-5 дена. Идеята е в това, че ние трябва да се учим на търпение и постоянство. Това е в основата на всяка една промяна. А всеки натиска, бърза и иска днес е 100 кг, нали, ако може след 3 седмици вече да е 80. Нали? Тук трябва да има стъпка по стъпка. Всеки процес си има случване, самото случване. И може би заради това и много хора се отказват, защото не виждат целта си. Тоест, толкова са вкопчени и толкова са объркани в откъде да започна. Всичко е толкова трудно. Ма трябва да науча зоната, трябва да науча да се организирам, трябва да започна да отделям време за себе си. Как по-точно ще се случи всичко това? И може би заради това и много хора не успяват и много хора се загубват някъде по пътя, защото първо трябва да имаш ясна цел. Това е изключително важно, да имаме ясна, така добре оформена цел, която искаме да постигнем. След което трябва да имаме стъпките, които горе-долу, не говорим да го напишеш, някои хора го имат в главата си, някои хора обичат и да си го пишат. Кой както си му харесва. Например, аз повечето си ми е в главата, моя приятелка примерно повече си изписва, но това си е вече според нали, човека, характера и така нататък. Затова, но трябва дали е в главата, дали е изписано, трябва да имате първо цел. Каква е целта? Искам да сваля за една година 20 кг, примерно. Нещо постижимо или за един месец искам да сваля 3 кг. 4 кг, нали? А не за един месец 10 кг. Дори да гладувате и да ги свалите после, каквото и да хапнете, то се лепи двойно. Хората не могат да разберат, че не е тайната в отслабването, тайната в отслабването не е в глада, не е в лишението. Тайната е в качествено комбинирана и подбрана храна и то редовно. А не веднъж да опиташ. Нали, защото много често някой срещам по улицата и ми казва: Качи, пробвах твоята баничка, Качи, пробвах един твой кекс с боровинки, Качи, пробвах лаваша с това. То не е да пробваме един път. Нали, идеята е как да стане систематично това. Защото, нали, за да направиш шпагат, ти трябва един месец да се разтягаш първо или два, там зависи от човека, нали, докато станеш шпагат. За да се научиш да караш кола, ти трябва да ходиш преди това месеци да изкараш курсове. За да станеш добър в работата си, ти трябва първо да учиш това или там, дори да не е обучение в училище или където иде. Ние трябва да се научим, че си има стъпки и не може да ги прескачаме. Защото самата идея да искаш да си от първи клас да станеш 12 не е нормална, разбирате ли? Затова и
На това се учим в нашите предизвикателства, затова и смятам, че са толкова успешни, затова се записват хиляди хора. Защото наистина, когато човек има първо ясна цел, след това има последователност, плюс това има подкрепа, защото в групата всички сме на една вибрация. Хора, които искат да се променят, хора, които търсят новото, хора, които наистина искат да променят нещо до сега в живота си, навици, искат да блеснат, искат да преодолеят ниската си самооценка, ниското си самочувствие или пък комплексите си, защото всички си имаме свои комплекси, всички си имаме свои слабости, трудности, негативи и там ги опознаваме, но в същото време и си помагаме много. Защото когато видиш, че 1000 човека качват чиника и те успяват в този момент, въпреки децата си, въпреки работата си, въпреки ангажиментите си да се справят, някакси те дори да не усещаш, те самите дърпат да продължиш и ти. И смятам, че заради това тези 21-дневни предизвикателства станаха толкова успешни. Така че записвайте се, на 8 януари стартираме. Също така, ако нямате този вътрешен хъс, виждате как много хора чакат до някаква последна степен, вече изследванията са им лоши, вече имат автоимунни заболявания, имат инсулинова резистентност, зоната е изключително подходяща при автоимунни заболявания, инсулинова резистентност, хашимото, изобщо сърдечно-съдови заболявания, високо кръвно или за всичко, наистина, кожни проблеми, кистички. Постоянно някой ми пише, изчезват кистите, Катя, преди съм ги оперирала. Знам и просто няма как да го обясня на хората. Аз наистина не искам да ми вярвате. Изобщо не ми вярвайте, просто вие сами опитайте. Защото без да ми повярвате, защото ако просто ми повярвате, ще подминете и ще си кажете, да, тя тая зона работи, ама аз нямам време за нея. Аз искам така да ми се ядосите, да кажете, тая изобщо какви ги говори, ще ям аз тук толкова храна и ще отслабвам, изобщо не вярвам, я да взема да пробвам. Нали? Тогава наистина ще се накефя. И така, ето ги броколите. Сега си едно много хубаво, витаминозно, здравословно, засищащо, бързо отслабващо. Това е много бързо отслабващо зоново хранене, което направих в момента. Така, сега ще сложим и картофките. Така. Ето го моето хранене. Само да махна буквите, за да виждате добре. Ето така. Това е 4 блока, голямо хранене, което ме държи 5 часа. Супер сита и много, как да кажа, вкусно ми е, но пак казвам, зоната има хиляди варианти. На вас може съвсем друг вариант да ви хареса. Но за мен, ето с тази пастървичка, с тези картофки, както казах, пастървата е за 4 блока, съвсем тънка, не знам дали виждате тук. Така. Пастървата е 4 блока, броколите са 1 блок, картофките са 3 блока и сега ще сложа зехтинче, което аз слагам на око, а вие може да сложите една чайна лъжичка и малко повече, защото аз нямам да свалям килограми, а когато нямате да сваляте килограми, може да слагате и малко повече зехтин, както правя аз. И изобщо мазнина, но качествена мазнина. А добрите мазнини са маслини, авокадо, зехтин, студено пресован, хубав качествен зехтин, а не имитация на зехтин. Също така и ядки, тахани и семена. Това са добрите качествени мазнини. Предпочитайте винаги тях, защото животинските мазнини увеличават възпаленията в тялото и така. Ето, това са.
Сега започвам да чета въпросите ви, така че можете да ми ги задавате. Привет от Плевен, здравейте! Ако вече нямаме апетит и ядем по 6-7 блока на ден, проблем ли е? Ами, Ани, според Бари Сирс, поне 10-11 блока е добре да се хапват, но ако наистина пък нямаш никакъв апетит, аз също имам периоди, в които нямам апетит, вече, защото преди не ми се беше случвало, но така вече с напредване на зоната и също имам периоди, в които нямам апетит, така че поне 8 блока гледай да правиш според мен. И все пак не. Знаеш ли, ако в главата ти е, ако ям по-малко, ще отслабна по-бързо, не забрави. Ако това е основата в главата ти, просто не е това начина. Затова опитай се наистина максимално да си хапваш повече блокове. Пак ще сваляш нужните килограми, ще получаваш точно толкова на тялото, колкото му е необходимо. Защото то си има ежедневна доза протеин, въглехидрати, мазнини. Каква марка е Airfryer? Казах ви всякакви марки. Съм пробвала, няма проблем. Моята дори не знам каква е, защото никъде не я пише. Честно, не знам. Ето я. Xiaomi. Така, зоната е най-добрия режим. Крис Георгиева. Скоро си правих изследвания и всички хормони и витамини са ми в норма. Така е и моите. И аз скоро си правих изследвания и моите са в норма. Просто съм много благодарна на този режим, който то просто е здраве. Тоест, представете си, че вие през цялото време държите ключа за здравето във вашите ръце. Не в ръцете на аптеките, не в ръцете на някой доктор, не в ръцете на здравеопазването. Няма да се ядосвате по опашки и така нататък. Тоест, ако изберете всеки ден да давате половин час за себе си, в тези 30 минути да направите 3 или 4 хранения по зоната, вие просто изключвате, забравяйте за антибиотици, забравяйте за лекарства, забравяйте за всякакви добавки, каквото и да е. Добавките, които Бари Сирс препоръчва, са... Само секунда, да вижда къде има омегата. Ето я. Са омега-3 и полифеноли. Това са единствените добавки, които Бари Сирс препоръчва и които смята за абсолютно незаменими, защото омега-3, изчистена, утре пречистена неговата омега, препоръчвам силно точно неговата омега, на Енерзона, Енервит. Това е здравето, което може да балансира омега-6 в кръвта, защото под една или друга форма ние приемаме много омега-6. В почти всяка храна е скрита омега-6 и тя завишава възпалението, а омега-3 понижава възпалението. И когато започнеш да приемаш омега-3, ти започваш да балансираш омега-6 и омега-3. Пък полифенолите, които са и с добавка витамин Е и витамин В5, те са от растението, абсолютно на растителна основа, от растението маки бери, което се води един от най-добрите антиоксиданти, които извеждат токсините от тялото. Знаете, че ние чрез въздуха, чрез почвата, чрез абсолютно всичко навсякъде има токсини. А в храната си, дори чистата, по-хубава храна, която се опитваме да хапваме, тя пак си с токсини. Водата си има токсини и така нататък. И вече, когато стане едно претрупване на токсини в тялото, започват инфекции, започват много по-лесно да хващаме вируси и така нататък. И тези полифеноли наистина способстват за изчистване от... може да ги вземете, между другото, и двете с 5% отстъпка от моя сайт. Ще ви пусна линк после, ако някой е заинтересован. Така. Здравейте! Има ли значение кога и как се приема рибеното масло? Мариана Тикярова. Рибеното масло
зависи. Първо, дали имате заболявания. Ако имате вече настъпили заболявания, добре да пиете 3-4 грама омега-3. Тоест, тази моята е от 1 грам, значи трябва да пиете 4. Примерно 2 сутрин и 2 вечер. Аз ги пия с храната 2 сутрин и 2 вечер. В смисъл, аз ако бях на вас, ще ги пия с храната след хранене 2 сутрин и 2 вечер. Иначе аз самата пия само вечер 2, защото нямам проблем здравословен. Така че полифенолите по-добре сутрин, защото на някои хора им действат енергизиращо. Не на всеки. На някой му действа добре, т.е. на някой му действа много активиращо и наистина се чувстват като се едно са пили енергийна напитка, но не на всеки. На друг човек не му действа така. Тук пак се зависи от организма, както и с кафетата. Знаете, някой човек от едно кафе може да се разтрепери и да се превъзбуди, и друг човек може да изпие 5 кафета и нищо да му няма. Така че това пак се е до всеки организъм. Златка Калаянова, Катя, предвиждаш ли семинар на живо? Много бих желала да участвам. Надявам се в края на януари да направим един 3-дневен ретрит, но все още не съм сигурна, в който ще се храним по зоната, но темите са доста по-дълбоки. Знаете, че моята, дори мога да кажа с ръка на сърцето, без да ми се разсърдите, моята по-голяма страст дори са енергийните осъзнавания, проекциите, кое откъде идва, отраженията, така по-дълбоките теми са ми наистина много по-интересни и много на сърце, така че предвиждаме такъв семинар в края на януари евентуално. Оля Петрова, зоната е вълшебна, здрави, щастливи, обичаме в себе си все повече и повече. Щастлива съм, че се храня в зоната. Браво, Оля! Сподели ни твоите резултати, защото така повече хора ще се надъхват. И между другото, всеки, който вече има резултати и е свалил килограми и се чувства много по-добре и иска да ни разкаже, може да ни пише в страничката, аз ще се чуя с него. Така. Ася, един блок мюсли на Енерзона е чудесно решение за незакусващите. Аз лично така се научих да ям сутрин и до ден днешен така ми започва всеки работен ден. Малко бързо, лесно и вкусно. Ася иска да каже, че... Момент сега само да открия тук. Да, имам мюсли. Ето, в малко кисело мляко. Мюсли, то на Бари Сирс. Тоест, то си има в него всичко. Така изглежда. В него си има всичко. Протеини, въглехидрати, мазнини, има си и шоколадче. И така, за тези, които попитаха дали може да ни закусват много-много. Така че всеки си има различен вкус. Калина. Катя, обичам хляб. Ох, изчезна. Катя, обичам хляб. Ползвам типов, царевичен и от Лимец. Не мога без хляб. Добре, няма никакъв проблем. Какъв е проблема? Хапвайте си хляб. Въпросът е да е в... проблема не е в какво хапваме точно, а в точното количество. Защото, знаете, дозата прави отровата. Не е проблема дори и нещо сладичко някой да си хапне от време на време. Въпросът е, че никой не хапва по една-две хапки. Нали? Всеки иска да изяде целия шоколад или целия круасан. Нали? Проблема е в количеството, в несъответстващото, неподреденото хранене. Тоест няма протеин, има само въглехидрати. Няма въглехидрати, има преобладаващи мазнини и малко протеин и така нататък. Тоест, вие първото нещо, което трябва да направите, ако искате да се хапвате по зоната, е да научите протеините, въглехидратите и мазнините. Оля, чакат да стане бързо, но няма как да стане бързо. Трябва време, да. Точно така е, трябва си време за всичко. И ако не сте се научили още на търпение, няма как да има резултат. Тоест, вместо да работите по това как да се ограничавате в поредната диета, цялата тази енергия, ако я вложите малко по малко да се научите на повече търпение, на повече постоянство, на повече структура, ред по ред да карате нещата,
гарантирам ви, че ще видите много по-големи резултати, отколкото цял живот да се въртите само в един и също магиосен кръг. Започвам от понеделник или от първи, ето сега и януари идва. Нали? От 2 януари вече край, спирам сладкото, спирам хляба, спирам това, спирам онова. Няма как да стане. Просто това тук е наистина една нова... Ако искате нови резултати, трябва да действате по различен от предишния начин. Защото всичко, което до сега сте правили и не е работило, не е сработило до момента, очевидно, че ви липсва нещо, че нещо не знаете, че с нещо не сте наясно, че имате нужда от помощ или от подкрепа, или от повече яснота, или от повече информация. Затова и казвам, в групите ние събираме всичкото ценно нещо на един път. И затова смятам, че тези 21-дневни предизвикателства са буквално безценни. Ето такива вкусни, бързи храни. Видяхте колко време ми отне, около 15 минути, за да го приготвя дори пред вас. Нали? Айде, картофите да кажем, че ми бяха сварени, но дори ако бях сложила едновременно и тях да варя, те щяха да станат в много малка тенджерка. Аз вече имам нова схема за картофите, за да не правя голямо количество и да оставят за другия ден. Когато семейството ми няма да яде, а само аз ще хапвам, си правя малко нарязани с гореща вода, в гореща вода, мъничко нарязани и те стават за 10 на 12 минути. А пък, нали, да не чакам 40 минути да врат голяма тенджера с картофи. Така, привет, Качи, Мария Тенева, продължай да ни мотивираш все така, това е твоя мисия, желая на теб семейството, че здраве и весела нова година. И аз благодаря и на вас също, желая весело посрещане на новата година и нека си поставяме малки цели, но такива, които можем да случваме. Защото един от големия проблем е, че си залагаме едни огромни, гигантски цели и да, от 2 януари ще започна да се храня супер здравословно, ще започна да ставам сутрин в 6 и да бягам, ще спра цигарите, ще започна да чета книги, ще започна да ставам предприемач и там да варя повече пари от вкъщи и някакви такива... Това са извънземни неща, в смисъл хората не са наясно, че наистина не можеш да промениш то неща едновременно. Когато тръгнеш да променяш нещо, отдай се на един навик. Дай си любовта, сърцето, дай си желанието, дай си енергията на едно място, докато не го оправиш. Защото аз винаги съм казвала, едно нещо е трудно, докато стане навик. Ти след това просто спираш да го мислиш. Аз сутрин като стана не мисля, че ще отида да се измия зъбите. Аз просто ги измивам. Или там като стане вечер, аз си измивам лицето. В смисъл, това са неща, които, нали, като да учиш да се изкъпиш, да учиш до тоалетната, като да... нали, не го мислиш това, да се облечеш. Нали, ти днеска мислиш ли, че... аз се облякох, нали, ти го правиш механичното, става набързо, просто вече тая храна, аз не мисля сега тук 4 блока ли имам, 3 блока ли имам, това е автоматизиран вече процес, но за да стане автоматизиран процес, ти трябва да го повториш един на брой пъти. За някои хора, които са по-добри с аналитичния ум, повече в мъжката енергия, по-структурирани, по-подредени, по-плануващи, за някои хора това нещо с подредбата на чиниките може да се случи буквално за 2 седмици. Тотална промяна. Но за такива като мен, които са били по-хаотични, които не могат да спазват правила, които им е безумно трудно да са вред в структура, които непрекъснато искат да си измислят нещо от себе си, които са по-хаотични, по-творчески настроени, те много по-трудно става, но да кажем, че за месец-два, нали, могат да горе-долу да влязат в някакви рамки. И пак за тях е нужно, докато за едните, които са по-структурирани, е необходим повече план и ред, другите могат да си измислят на момента. Нали? Тоест, ти просто се събуждаш, отваряш хладилника, усещаш какво ти се хапва, ако си по-такъв човек, който не може да спазва някакви менюта, ред, правила и структури, просто си измисляш на момента какво мога да спазвам, какво ми се хапва днес. Примерно, днес ми се хапва салата с рибатон, днес ми се яде нещо с тиква, днес ми се яде нещо с джуля, днес ми се яде нещо тестеничко. Тоест,
за такива хора като мен, които са повече в хаоса и трудно влизат в някакви рамки и структури, пак няма лошо да са в зоната. И затова и аз в групите си давам абсолютната свобода, защото не мога да си представя как ще натикам някой като мен, да спазва всичко супер стрикно под грамаж и ако обърка нещо, вече е, нали, анатемосан от групата и така нататък. Затова смятам, че за всеки човек трябва да си има подход. Тези, които са по-структурирани, те просто не се чувстват сигурни, не се чувстват уверени, ако нямат организация, списък, план, ред. За тях съм направила перфектните списъци, организации, т.е. от тях се иска само да напазаруват и да сготвят. От другите обаче се иска малко повече. Те трябва да се опитат да се оберат от този хаос. Те трябва да се опитат да вкарат малко ред в ежедневието си. И може би на тях това ще им е по-трудно, отколкото че трябва да ядат определена храна, здравословна. В смисъл, поне при мен не беше такъв стресът, че трябва да ям някаква определена храна, защото на мен така или иначе вкуса на полезната храна много бързо започна да ми харесва. Ами по-скоро, че трябваше някак си да организирам този ден, защото моят ден винаги е някакъв хаос и е било така с години, нали, докато вече имам някакъв минимален ред, така да го кажем, така, поне този, който е необходим според мен, някаква минимална ритмичност и структура, за да може и тялото ми да е подготвено. Защото едно от нещата, които прави зоната, е, че ти си в ритъм. Тоест, тялото има някаква... Знае, сега ще горя мазнини, сега ще почивам, сега ще ям. Тоест, то е предварително подготвено и имаш помощ. Тялото има помощ от теб. А иначе ти си в дисбаланс с тялото и в един непрекъснат хаос, в едно непрекъснато... Тук всичко пищи от някъде. В една непрекъсната борба. А за мен отслабването трябва да не е борба. Отслабването трябва да е като една игра. Тоест, да, достигнал съм до някакви килограми, да, не се чувствам вече добре, но имам шанс да обърна нещата. И за съжаление, повечето хора, когато започват с настройката, че ще са лишени, че ще са в голяма борба с себе си, че ще им трябва адски много воля, че ще е много трудно, много тежко, много драматично. Нали, да кажем, че то си има 1% хора, които стандартно просто носят себе си много драма, но като цяло това, което съм забелязала е, че махай чинията, ако искаш да отслабваш. Не яш толкова, ако искаш да отслабваш. Не, ето вижте каква огромна чиния. И това аз имам всеки ден такива блокове. Не това същото, но имам предвид като количество такива блокове. Това е огромна чиния, пълна, препълнена с половин килограм храна. И много ясно, че ще се наям и, нали, сега един 120 кг човек, защото аз съм, нали, на половината, няма да се наяде от това, но той ще завиши малко блоковете и ще се наяде от другото. И така, понеже в момента имам един човек, който започна от 200 кг и наистина при него ситуацията беше животоспасяваща. Той ми каза, Качи, 50 години са минали от живота ми в лишения, в огощения, нали, такова огояване, толкова много храна, приета и изгубена, защото все едно аз виждам, че от много по-малко храна, просто правилно комбинирана, тялото ми получава всичко необходимо и съм заситен. И това е истината. Просто хората смятат, не, аз си храня много добре, аз си ям здравословно. Аз си хапвам здравословно. Не много пъти има прекалено много въглехидрата, пък липсва протеина. Или има прекалено много мазнина, пък липсва. Тоест, баланса е много важен. Затова, че силно ви препоръчвам, запишете се на предизвикателството, което стартира от 8 януари и се учим наистина много комплексно, много си помагаме. Така, Рудже Салиева, ако от киселите млека и прясното мляко получаваме подуване, с какво да ги заместим? Направо ги изключете.
Има хора, които, особено след 40, не могат просто да преработват млеката, млечните продукти като цяло, така че направо ги спрете, ако вече сте забелязали подуване, киселини, пукане на червата, изобщо някакъв дискомфорт, пъпки, защото не на всеки се отразяват млечните добре, да не говорим, че няма много истински млечни по пазарите. Така че, с какво да ги заместите? С соево кисело мляко, с прясно мляко, което е от ядково, примерно бадемово прясно мляко. Замествате, но да знаете, че прясното мляко млякото от бадеми и ядки, кокосово и така нататък е мазнина, а самото прясно мляко, истинското прясно мляко е протеин, въглехидрати, мазнина, т.е. не са взаимозаменяеми в рецептите ми. Но иначе може съвсем спокойно изобщо да не ядете кисело. Ето, вижте тук, това е, например, безмлечен чиник. Така че няма никакъв проблем. Така. Десислава Николаева. Здравей, Качи, от доста време те гледам и се престраших да се запиша за януарското предизвикателство и го чакам с нетърпение. Браво! Айде, чакам и твоя отзив накрая, за да видим дали ще ти хареса. Качи, проблем ли е една чайна лъжичка разтворен инолин, разтворен в чаша вода, 30 минути, същия въпрос имам за пектин. Значи ябълковия пектин няма никакъв проблем, но това инолин наистина не знам какво е. Така че за пектина няма проблем. Прочитам още два въпроса и приключвам, че децата ми се прибраха. Емилия Лавчева. Привет, Кати. Как броим млечната салата с цедено мляко? Първо, тази, която е в магазина, често е с имитиращ продукт, изобщо не е с цедено мляко. Ако вие сами си правите с истинско цедено мляко, то тогава броите само като протеин и мазнина, т.е. 100 грама за един блок. Така. Киселото зеле броим ли на салата? Не го бройте. Резултатите идват на 3-4 ден. Веднага ти идва енергия, сила. Така е малина, нали така? Наистина зоната много бързо дава своя резултат. Ако обаче теглиш, мериш и си супер стриктен. Защото много хора казват, аз опитах това, аз опитах онова, но това не е зоната. Да, от време на време да си пробвал нещо, през другото време да се ядеш захарта и там другите неща. Кремена Димитрова. Качи, по някакъв начин да добавя плод към тази чиния. По какъв начин да добавим плод към тази чиния? Към тази чиния, ако махнем картофите, да кажем махнем половината картофи, ето сега ще демонстрирам, и веднага може да сложим една мандарина голяма, ето така. Ето. Махаме малка част от въглехидратите и добавяме плод. Много се радвам, че бяхме заедно. Вече почти час, може би, не знам колко време минава. Надявам се да съм ви била полезна с този лайв. Споделяйте, харесвайте, записвайте се. 21-дневното предизвикателство. Просто аз съм убедена, че никой няма да остане разочарован от него, който е готов да действа. Обаче, естествено, аз не мога да дойда и вместо вас да сготвя, но учим се, по забавен начин е, обяснила съм ги максимално лесно нещата. Има толкова хора, които споделят своите истории преди и след вътре. Има заразно добро, както се казва вътре. Винаги енергията е много позитивна. Смятам, че това са много силни групи, които вярвам, че бихте могли да промените, да започнете своята промяна. Знам, че не е възможно за 21 дни човек да промени живота си. Абсурдно е и всеки, който си го е помислил, нали, е в грешка. Но е възможно за 21 дни да се поставят едни здрави основи, да се поставят едни здрави, така как да кажа, едни точно здрави основи, от които да започнем да градим своите навици, нови навици. Те са започнати за 21 дни, започва затвърждаването и вече вие напред продължавате. Това е, мили приятели, благодаря ви, пожелавам ви прекрасни празнични дни, весело посрещане на новата година. Аз ще се опитам пак да се включа в някой лайв, за да мога да ви
така да ви стимулирам да се запишете за предизвикателството, защото знам колко е наистина живото променящо. Наистина така ми го казвате вие и аз за това съм склонна така да го споделям. Спазвайте правилата на зоната, хранете се 3-4 пъти на ден, гледайте да имате на всяко хранене протеин, въглехидрат, мазнина, фибри, салатки и ще бъдете просто много удовлетворени, доволни и щастливи. Весели празници, обичам ви, благодаря ви, че сме заедно, че ме следвате и че се записвате и харесвате това, което правя. Вярвам, че новата година може да я програмираме по много по-различен начин, стига да искаме. Чао!